Добър ден на всички. Мисля да започваме. Аз се казвам Стефан Маринов и съм член на управителния съвет на Българската федерация, Конфедерация по кикбокс и муай тай, с специална отговорност за развитието на професионалното направление в федерацията. Да представя хората, които са около мен. Господин Димитър Ангелов, съпрезидент на Конфедерацията. Господин Димитър Спасов, член на управителния съвет на Конфедерацията. Господин Краси Колев, който е един от нашите най-добри треньори и менеджер на един от отборите, които ще се включат в мероприятието, за което ще говорим сега. И Жоро, извини ме, фамилията забрави. Георги Стоянов, който е управител на Nutrend, един от основните спонсори на предстоящата професионална лига Ultimate Team Fight 2016. Няколко думи за мероприятието. Ние имаме желанието да дадем възможност на българските бойци, които се доказват постоянно и в България, и в чужбина, като добри, като хора, които печелят медали, печелят награди и прославят името на България, да развиват още повече бойните си умения, чрез колкото се може повече обиграване. Също така, разбира се, имаме желанието да ги запазим и за спорта, колкото се може по-дълго време, и да им дадем възможност извън помощта, която те получават като спортисти в конфедерацията, от държавата, от Министерството на спорта и от нашите спонсори. Искаме да им дадем възможност да имат допълнителен доход и да влязат в руслото на професионалния кикбокс. Знаете, че професионалния кикбокс е така доста тежък спорт, където се изисква много сериозна подготовка, и физически, и психическа, и там не се влиза лесно и не се влиза без подготовка. По тази причина решихме да направим нещо, което никога не е правено в България. Може би в далечното минало, преди повече от 20 години, имаше опит да бъде направен подобен ивент или подобно мероприятие. Това е професионална отборна лига, наречена Ultimate Team Fight. В тази професионална лига ще се включат 5 отбора, в всеки един отбор са 7 категории, което означава 35 състезатели, най-изявените състезатели в България, и почти толкова резерви. Т.е. даваме възможност за обиграване на една огромна част, да не кажем 99% от света на българския кикбокс. Отборите, които ни подкрепиха, са Икен София, с менеджер и старши треньор Краси Колев, който е с нас на масата. Делта Гард София, с менеджер господин Димитър Спасов и старши треньор Владимир Вълев Питбула. Боен клуб НСА, с менеджер господин Евтим Левтеров и старши треньор Борислав Бошков. Ред Тим София, с менеджер Борис Костадинов. И Ред Тим, като червен отбор. Ред Тим София, с менеджер господин Борис Костадинов. И Терес Пловдив, с менеджер и старши треньор господин Дмитрий Сидоренко. Лигата ще се проведе по правилата на К1, което в професионалния кикбокс и въобще в кикбокса е, може би, най-тежкият регламент, най-близък и до муай тая. В серии, които са по 5 рунда, всеки един матч, т.е. максимално близко до най-тежките правила в спорта. Стартираме на 8 април, в зала Сиконко в Люлин, като домакинства отбора на Делта Гард на отбора на НСА. Следващия матч ще бъде на 15 април, когато Икен домакинства на Ред Тим, и така до 10 юни. Като практически всяка седмица, с изключение на тези седмици, когато имаме национални празници, знаете, в този период са Великден и Гергьовден. Не искаме да отнемаме и на състезателите, и на зрителите правото да почиват и да празнуват тези свещени дни. Така че това ще са единствените дни, в които няма да има матчове от галата, от Ultimate Team Fight. Наша амбиция, която ще бъде осъществена и за която ще ви информираме в близките 1-2 дни, е да изнесем колкото се може повече матчове извън София, тъй като София, която като столица и като икономически и политически център на България, е такъв и по отношение на повечето спортове.
но нашата преценка е, че извън София има също много добри състезатели, има огромен зрителски интерес и мислиме да им подарим поне 2-3 сериозни ивента от Ultimate Team Fight. Това, което е сигурно и е потвърдено, е, че на 27 май ще има един от най-тежките мачове очаквани в Ultimate Team Fight 2016 между отборите на Икен и Делта Гард, ще се случи във Варна. Практически два отбора софиянци отиват за страхотно тежък сблъсък във Варна. Всъщност са сборни отбори, тъй като и двата отбора има даже два от най-добри състезателя всъщност. Крис, който е световен шампион по Muay Thai и европейски по кикбокс, и Сашо, който е световен шампион по К1, също са варненци, така че не може да твърдим, че са софийски отбори. Ами ние се опитваме да си ги откраднем към София нещо, но кръвта си е кръв. Наистина, както каза господин Ангелов, в Ultimate Team Fight ще участват спортисти, състезатели, които от години са утвърдени в спорта. Няколко мога да кажа. Кристиан Георгиев върна се световен шампион по Muay Thai от Бангкок вчера. Сергей Александров, който се върна с сребърен медал, многократен шампион и на веригата Pro Fight в България, и на републикански първенства по кикбокс. Цветозар Кючуков, нинджата, за хората, които се занимават с бойни изкуства, страшно познато име. Митко Пенчев, който наскоро беше претендент за европейската титла по кикбокс за професионалисти. Сашо Петров, актуалният световен шампион по кикбокс в категория до 81 кг. Бранко Бабачев, Митко Илиев, които са освен много добри, изключително добри кикбоксьори, имат и титли в други стилове бойни изкуства. Така че наистина цвета на българския кикбокс се събира в Ultimate Team Fight. Казвайки това, не мога да не благодаря и на хората, които ни повярваха, и фирмите, и подкрепиха това мероприятие. Това са Лотария България, Пади Irish Whisky, хранителни добавки Nutrend, охранителна фирма Delta Guard, заведенията, които ни подкрепят, са Harem Lounge и така много други наши приятели. Не мога да изреда всичките, ще видите техните реклами и техното присъствие и по интернет, и на галите, и по телевизията. В общи линии това е, което мога да кажа в съвсем кратък текст. Въпроси, които можем да отговорим. Каква е целта на цялото това нещо? Популяризиране? Целите са три. Аз ги споменах, сега ще се опитам да ги изредя. Първото нещо е популяризиране на спорта кикбокс. В България. Втората цел е натрупване на опит и обиграване в професионална среда на актуалните състезатели и шампиони в аматьорския спорт, които имаме. Като подцел на това нещо е създаването на професионална ранглиста на България по професионален кикбокс. Защото ние в момента, като менеджери на Конфедерацията по кикбокс и Muay Thai, познаваме нашите състезатели, но истината е, че в професионален вариант те не са наредени в профи ранглиста, каквато международните организации очакват от нас да имаме в България. И третата и последна цел е да им дадем възможност, със състезателите за допълнителен доход. Не знам дали да обявим. Това връзка веднага, има ли награден фонд ежеден, като ще се занимават допълнителен доход? Абсолютно. Ако може някаква цифра, защото не. Нас цифри не се говорят. Аз току-що попитах господин Ангелов дали е нормално да обявиме наградния фонд на лигата. Той ми каза, че той така или иначе обявен, съществува в договорите, обявен и в правилника, в интернет. Отбора победител получава 15 000 лева. Отборът на второ място получава 7 000 лева. Същевременно всеки матч, който играе всеки един отбор, се заплаща по стандартите на Pro Fight. Това е за крайно класиране. И освен всичко друго, най-добрите пък във всяка категория, след това играят на 4 гали, големи гали годишно, които са допълнително финансиране. Съответно, ние ще ги изкараме и в чужбина. Но при всички случаи, за да имаме добра ранглиста професионална,
трябва да имат по 5-6 мача. 10. На практика тази лига се явява като преход между аматьорското и професионалното. Тя ще позволи да се направи абсолютно реална ранглиста профи. 10 мача. След 10 мача във всяка категория ние ще знаем много ясно кой е номер 1 в България, кой е номер 2 и кой е номер 3. Що има практика да се правят ранглисти национални с по един матч. Един е бил болен, другия шампион. Ходи, разбери кой е всъщност е шампион. И третото нещо е, че с 8-10 мача и то на вътрешен правилник, всеки един от тях е вече готов да излезе навънка и да играе на големи шампионати от типа на Глори, Кейлан и така нататък. Вакупро, който всъщност е профи продължението. Това е хубавото, че те всъщност, за разлика от бокса, при нас няма забрана аматьори да играят на профи обратното. Всъщност, Световната асоциация, на която ние играем, е ВАКО, има следващо продължение ВАКО ПРО, което позволява да излезат навън и да играят вече за световната титла за професионалисти. И при този опит, който те ще наберат, ние сме сигурни, че тази година ще имаме поне един световен шампион за професионалисти и поне двама европейски. Имаме и подготвени разговори, но спокойно ще знаем вече каква е реалната ситуация на 10 юни, когато пък вече ще бъде матч отбор на Звездите, вече в София. На 27 имаме голяма гала във Варна, в Двореца на спорта. При два месеца на нея бяха около 4500 зрителя, което може би е така най-големия събиран в България на боен спорт, най-голямата аудитория. След което в София ще направим пък отбор на Звездите срещу шампиона на лигата, който ще е на 10 юни. 10 юни. Да. Така че нашите състезатели ги чакат доста натоварена програма в следващите 3 месеца. Нещо за регламента все пак лоу-кик, ясно, че е хубаво. Така едно. Кое е забранено, кое е... Господин Ангел, вие или аз? Аха, ми, може би... Регламент е К1, а регламент, който позволява лоу-кик, нали, което е удар с крак под пояса, позволява удари с колена. Без захвати. Без захвати. Позволява всичко останало, което е позволено в бокса, без лакти, разбира се. Най-тежкият регламент в кикбокса. Дълно ключове, подсечки и така нататък. Подсечката е позволена, ключове не. Ключовете в кикбокса са забранени. Борческите хватки. Боя се води в стойка. 5-2 минути се играе, което е много специфично. Нашите спомени и практика са, че 5-2 е много по-добре от 3-3, тъй като по една или друга причина те почти не играят мачове 3-3. За 3-3 се предполага вече друга структура и доста друг тип подготовка. 5-2 позволява много динамични мачове и практиката показва, че 4-5 рунд стават много нокаути. Те играят динамично, имат време да починат, така че за нас това е най-атрактивният вариант. В същото време 5 рунда са достатъчно да структурират матч, да направят стратегия, тези, които я правят, някои не правят, нали? И така. Ще имате ли телевизионно покритие? Значи ще има репортажи в неделните спортни емисии. Ще има съкратени репортажи в вечерните блокове. И двете големи гали, на които ще играят фаворитите и звездите, ще бъдат излъчвани както е ще нашата. Ще бъде направен телевизионен продукт по стандартите на ProFight. Час и половина излъчване. Като ние сме сигурни, че все пак в момента има поне 6 клуба, които чакат да видят как се развият нещата. Ние знаем как се развият, но те още не знаят. Ние сме сигурни, че до година лигата продължава, ще бъдат поне 8 отбора. Но на този етап прецедихме, че 5 отбора са достатъчни, за да можем да направим пилотен проект, който в същото време да бъде много динамичен, много сериозен, но и повече от 10 мача за кратък период, защото освен всичко друго, те имат и мачове от републикански спортен календар, имат участие на международни турнири, така че ако наблюдавате в България, няма друг спорт, който да има такава лига.
и съчетаването между профилига, вътрешен календар и международен календар е много амбициозна цел, но ние сме избрали най-качествените състезатели и сме сигурни, че ще успеят да се справят. Между другото, регламента позволява, няма еднократна картотека, забранено е само преминаването в сезон от един отбор в друг. И то само в рамките на сезона. Но могат да се набират от всякъде, така че практиката миналия път ни показа, че в един отбор разширения състав е около 30 човека. И играят всякакви стилове и стават много интересни, много атрактивни мачове, което всъщност е и нашата цел. Съдийските бригади са официалните съдийски бригади на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай. Тоест, въпреки че ще има състезатели, на които основният стил може да не е кикбокс, но те имат амбиции да се пробват, а и да продължат да се развиват в него. Във всички случаи съдийството ще бъде почтено и безкомпромисно. Покажем класно изпълнение. Особено отбора на Делта Гард е състава моя изключително сериозен. Сред редици имаме ММА звездата и играе на кикбокс Даниел Илиев, изключителен нокаутьор. Имаме Радослав Петров. Треньора на отбора не кой да е, а Владимир Вълев. Всички го знаем кой е. Многократен световен шампион. И изглежда да бъде много има обещаващи срещи с занятия и лош. Може да се получат много тежки нокаути. Благодаря. Благодаря ти, Митко. А, не. Мисля, че беше много сериозно. Там играех. Всъщност там беше първото поле за изява и на много световни олимпийски шампиони, вице-шампиони по бокс. Всъщност, може би от нея започна кикбокса като кикбокс, защото преди това се играеше. Общо взето повече бойни изкуства, отколкото бойни спортове. Ами, лигата беше перфектна и на практика просто правилника вече е малко по-различен. Знаете, че след прочутия матч с лоу-кик, който беше доста по-късно, на практика до тогава се играеше само така наречения фул-контакт, фристайл. И тук вече има много по-осложнен правилник. Пак има ни 22 години разлика между двете лиги. Но пък интереса, помните какъв беше, беше огромен и се надяваме да го повториме. Състезателите са отлично подготвени. Сега естествено тук ще е доста по-професионално. Тук вече ще има и директни излъчвания, ще има и смяна на градовете, ще има много по-сериозно медийно внимание към мероприятието, така че ще е много по-професионално. С две думи се опитаме да запазиме духа и интереса на тогавашната лига, но към него да добавим вече един професионализъм и вече едно много по-сериозно отразяване. И с толкова години опит мисля, че ще се справи. Други нещо въпроси, друго, не. С което да може да задоволим интерес? Ти световни шампиони по муай тай. Четири световни шампиони по муай тай. Ами ние планираме отделна конференция за муай тая с награждаването им от господин Красен Кралев. Имахме идея да следим двете през конференции, но мисля, че труда, който положиха, е много сериозен и затова съвсем умишлено ще дадем допълнителна пресконференция по време на награждаването. Но сега, ако искате, може да ви дадем информация оперативно. За кое? Чакаме да видим кога господин Кралев ще може да ги награди и в деня, в който ще го... Понеделник се очаква, тук госпожа Миленкова трябва да каже. Сега са топли, ще изтинат. Зависи. Добре, ако искате, можем да дискутираме и... Сега, тук може би господин Колев най-добре може да даде информация по мачовете. Господин Меламед, който е съпредседателят,
За съжаление, днес има много сериозно мероприятие и не може да присъства. Това, което може да кажем, че това беше най-тежкото състезание в 13-годишната история на